Хора, днес ще играем Clash Royale отново. Аз съм Виктор Про 84 и започваме. Дано да ви хареса клипа. Ще отворим някой чест. Видим дали нещо ще ни се падне. Не, определено не. Има ли нещо? Не. Ще дам да ми дадат. Добре ли? Дека. Виждате, Graveyard, новата карта ще излезе след 2 дни. Искам това. И да започнем битка. Първа битка с Патрисия, 3 сърчица. Аз ще дам good luck. За да направя атака Witch и Minion Horde. Аз ще тенксна. Мразя ги тези. Гоблин хътча. Оле. Как само я... Ще успея ли? Не. О, вземи. Ужас. Мразя, когато падам, но не се знае дали ще падна или не. Няма какво да пусне. Какво? Това... Дай. Добре. Не. Мразя тази атака. О, не успе да ме убие. Не! За жалост ме уби. И много ме дразни новият апдейт. Ужасно много. Защото ми взима по 20 купи. Ужас. Да. Не! Самите 4, извинете. Също пусна мини пека. Панкекс. Не. Докато се ми блокираш, ще го пусна на 5 левел. Панкексваш.
Ох, да. Не! Гадния Инферно Тауър. Лучше не Инферно Драгън, че... Много добре. О, не! Така няма да се разберем. Как той? Така. Браво. О, къде чак там го пусна. Няма, че се е бачка. Сега ще му пусна миньон хорд. Извинете, че мълча, просто не знам какво да кажа. Сега ще му пусна... Успях да му махна гадният Инферно Тауър. А не е това. Не и това. Мини Пекинг е. Дай. Тук спечели дали аз или са Ан. Не, пак не. Дай. Yes! Yes! Успях! Мисля да направя още една битка и ще го направя. Последна битка. Почваме. Барберен хът. Добре. Гледам пусна бомбари и аз така не правих. Един скелетен армии. Бомбара ми кефи много. Силен е. О, добре. И аз имам лично на първи левел. За жалост, лъчката ми е на първи. А не на втори. Нито на трети. О, защо? Това новаторско нещо. Недосване. О, добре. Стопанка екстра. Добре. Дай. Добре. Няма да успея. Не. Няма да му взема сега. Ще му пусна Уич. Мога да се защитавам леко. Добре. По-скоро не, защото той е пусна Уич. Хограйдър. Четвърти левел Хограйдър. Не е зле. Ох, не. Нека не пускай нещо. Yes! Сега какво да направиш? И аз взех му и другия тауър.
Сега дали ще му взема и третия. Да. Взех му. Последно му остана на едно кръв. 31 купи. 1660 скоро мога да направя 6-та арена. Сега отваряме краун честа. Не. Нищо не се падна. И това мисля да е края на клипа. Довиждане. Абонирайте се, харесвайте клиповете и довиждане.